Ето клопка. Носна е водичката. Си вървим надолу. И си вървим напред. И си отиваме в нашата стая, където сега ще отключвам вратите. Ето, морето. И тук сега идваме насам. Сега идваме насам тук, тати. И... Отключвам вратата. Затварям вратата. Ключове имаме. И сега идваме с тебе да можем да се качим догоре, тати. И да видим. Ето асансьора. Натискаме. Та-дам! Натискаме правилния етаж 4. Ето. Ето от четвъртия етаж. Поне съм заключил. Взимаме ключа. Бум. И тук е заключено сега. Ето, отключихте ме. Та-дам! И ето те и теб. Седиш и чакаш.